Никога няма да имаш пари, ако не разбереш това. През последния месец спуснахме 13 нови заглавия. От тях обаче се продават само 6. Ела да ти покажа на моя компютър какво става. За последните 30 дни имаме 40% ръст. Имаме 242 поръчки само за днес. Това е около 10 000 лева оборот. Оборотът ни за месеца е 124 792 лева, а всъщност имаме още 9 дни, в които хората могат да поръчват. Записвам това на 22 октомври. Дали ще ударим 170 000? Обаче истината е, че не всичко върви точно по план. Анализираме с AI. Тук подготвям пост за групата, в който обучаваме нови хора, като ги караме да записват разговорите си. И всъщност това са резултатите. Виждате, тук има един нов човек, който изобщо не може да продава. Съответно, ще трябва да търсим нов човек, който да продава по телефона. В екипа ни, за щастие, роди се дете на една от колежките, обаче фактите са, че ние оставаме без човек, защото момичето ще бъде в майчинство. Друг си счупи телефона и остана без интернет в планината и това ни забавя с нещата. Платформата, на която правим видеята, Символи, реши да пусне апдейт, с което 12 от нашите курсове останаха без видеа. И нали се сещате какво означава това, когато си продал 30 000 книги в последната една година? Да, означава много работа. През това време ни проверяват от НАП, спокойно, всичко е наред. Обаче трябва да подготвим документи, трябва да координираме неща, трябва да звъним телефони и да представим нещата. Да, растем. Да, има резултати. Обаче 7 книги все още не се продават, а сме платили над 20 000 лева за тях да ги направим. Ето какво трябва да разбереш, за да изкарваш пари. Първо, зад всеки ръст има огромна отговорност и процеси. На второ място, трябва да приемеш, че не всичко зависи от теб, но това, което зависи, направи го максимално добре. На трето място, в бизнеса не ти плащат за време, а за стойност. А стойността понякога се отплаща по-късно. Ако искаш да ти плащат веднага, отиде на работа. Ако искаш да изграждаш обаче истински бизнес, приготви се да чакаш наградата. Ако искаш да разбереш как и ти можеш да имаш такива резултати, последвай ме.